Ники. Аз съм Вики. А ние сме Best Friends. В днешното видео ние ще поискаме да се опознаем с вас, тъй като сме нов канал в YouTube. И се надяваме да ви бъде много забавно с нас. Да. И нека да започваме. Аз се казвам Даринка Гаврилова, от град Рил съм и съм на 13 години. Аз се казвам Николай Гаврилова, от град Трила на 11 години. Аз се казвам Виктория Янева, от град Рила на 13 години. Ние вече се занимаваме с народни танци от 8 години и това ни доставя удоволствие и мислим да продължим да се занимаваме с това. Също така ходим на пеене ние двете и сме сестри. Ние трите сме най-добри приятелки от дълго време. И обичаме да се мотаем заедно, както сте видяли от предишното видео, имаме много спомени заедно. И така. Да. Това беше всичко от нас. Надяваме се видеото да ви е харесало. Не забравяйте да се абонирате за канала ни. Ако видеото ви е харесало, дайте thumbs up нагоре. И до следващия път. Чао!